здравейте, първокурсници. Казвам се Иван Стоев и съм студент в факултета по дентална медицина. Като председател на Дентална студентска асоциация съм изключително радостен да ви приветствам с добре дошли. Предстоят ви 6 години в тази сграда, които ще са изпълнени с много спомени, много позитивни емоции и много нови знания. Влизайки в сградата, се намирате на първия етаж. От тук започва вашата виртуална обиколка в факултета. Точно срещу входа се намират стълбите за втория етаж, където ще прекарвате голяма част от времето си през първи курс. Тук ни очаква Деница Николова, която е пиар на нашата асоциация и ще ви разведе наоколо. Здравейте! Добре дошли от мен! Сега отиваме на място, вече познато за вас, учебен отдел. Зад кърпа ми се намира входът на първа аудитория, която ще разгледаме малко по-късно. А сега се насочваме към библиотеката и читалнята. В библиотеката ще откриете учебна литература, монографии, справочна литература, атласи, сборници, доклади от конференции, научни списания и вестници. За нуждите на студентите и преподавателите от факултета е оборудвана специализирана читалня с литература по различните дисциплини и учебни курсове. Библиотеката съхранява и предоставя за ползване защитени дипломни работи и дисертации. Скъпи първокурсници, аз съм доктор, доцент Тодор Узанов. Заместник декан съм по международно сътрудничество и чуждоезиково обучение в факултета по дентална медицина. Доцент съм в катедра по протетична дентална медицина и отговарям за преподаването по дисциплината дентално материал знание. За мен е изключително удоволствие да ви посрещна виртуално в най-голямата аудитория на факултета по дентална медицина, кръстена на създателя на факултета, професор Славчо Давидов. Надяваме се, че след COVID-епидемията, присъственото обучение в неговата лекционна част ще продължи именно в тази аудитория и в малко по-малката втора аудитория. Първата дисциплина, по която ще започнете, специална дисциплина, по която ще започнете обучението си в факултета по дентална медицина, е именно дентално материално знание. Сега ще ви заведа в учебните зали, където ще се извършват присъствено вашите практически упражнения. Заповядайте с мен. Това са зали 214 и 213, две учебни зали, в които вие присъствено ще провеждате упражненията си по дисциплината дентално материално знание. Тя е основополагаща за цялото ви образование. В нея вие ще изучавате както денталните материали, необходими за осъществяване на денталното лечение, така и апаратурата, която е необходима в нашата дентална професия. Тази страна е втора аудитория, намираща се срещу гардероб. Близост е и трета аудитория. А сега нека ви запознаем с дисциплината пропедевтика на протетичната дентална медицина. Курсът ще ви предостави възможност за придобиване на знания за морфологичната и функционална характеристика на дъвкателния апарат, както и устройството и начина на изработване на протезните конструкции. Нека влезем в залата на медицинските сестри, от която ще получавате работни модели и материали в помощ на обучението ви.
детайлите по време на практическите занятия, в началото ще усвоявате теоретичните си знания за зъбната морфология чрез рисунки, скулптиране на зъби от сапун и възходящ восъчен моделаж. Малко по-надолу, в същия коридор, в който са разположени залите по протетика, ще откриете и кабинета на своя курсов ръководител. Здравейте, колеги! Искам да ви поздравя с огромния успех, който сте постигнали с приемането ви в Медицинския университет София и специално в факултета по дентална медицина. Това, което първо искам да ви кажа, че съм убеден, че сте направили правилния избор, въпреки трудностите, които ви предстоят, но те ще бъдат свързани с незабравими преживявания, които ние ще се опитаме да ви осигурим. Първо, може би трябваше да се представя. Аз съм доцент Бойко Бонев, доцент съм в катедра обществено дентално здраве и за щастие, мое голямо щастие, ваш курсов ръководител. Ние с доктор Михайлова ще се опитаме да направим навлизането в водите на денталната медицина по-лесно. Скъпи първокурсници, добре дошли в Медицинския университет и в факултета по дентална медицина. Аз съм доктор Иванка Михайлова, ваш заместник курсов ръководител. Преподавам в катедрата по обществено дентално здраве, по социална медицина, обществено дентално здраве и медицинска психология. По въпроси, които имате, свързани с вашите права и задължения в хода на следването, евентуално възникнали проблеми, можете да се обръщате към мен и към доцент Бонев, който е вашият курсов ръководител. На ваше разположение сме в кабинетите си, които се помещават на втория етаж на сградата. На добър час, скъпи първокурсници! Пожелавам ви безкрайно много успехи и щастливи моменти в факултета по дентална медицина. От мен безпрепятствено и леко преминаване през този 6-годишен път на усилен труд. Успех! Гледахме по-голямата част от втория етаж и трета аудитория, се насочваме към приземното ниво, надолу по стълбите срещу главния вход. Там се намира музея на денталната медицина, основан от доктор Фридрих Фламих. Експонатите в музея са изцяло събрани от дарения. Централно разположена е колекцията от челюсти и кости, дарение от доцент Христо Скопаков, която представя филогенезата на дъвкателния апарат при различни животински видове. Изложени са също апаратура и инструментариум от 19 век, както и стари документи и снимки. Точно до музея е разположена и най-малката, четвърта аудитория. Ще използваме асансьорите, за да се върнем на втория етаж. Над главния вход се намира деканатът. Деканският съвет е съставен от декан и 4 заместник декани. За настоящия мандат длъжността декан заема професор доктор Божидар Йорданов, а негови заместник декани са професор доктор Лаура Андреева, доцент доктор Емилия Карова, доцент доктор Тодор Узунов и доцент доктор Васил Свещаров. Уважаеми студенти на Медицинския университет София,
Добре дошли в факултета по дентална медицина, първото висше училище по дентална медицина в България, основано през далечната 1942 година, с вече 79 годишна история. До сега успешно са завършили висшето си образование по дентална медицина над 11 000 български и над 1100 чуждестранни студенти, от които 138 на английски език. Към настоящия момент във факултет по дентална медицина се обучават 900 студенти на български език и 600 на английски език от над 60 страни на Европа, Азия, Северна Америка, Африка, Австралия. Интелектуалният и творчески капацитет на факултета по дентална медицина има солидна основа. Уважавани, ерудирани и високо квалифицирани преподаватели, от които 12 професори, 26 доценти, 36 главни асистенти и 50 асистенти. Обучението се провежда в модернизирани клинични и предклинични зали и 4 аудитории. В строеж е нова 5-та аудитория поради нарасналия брой студенти през последните години, която предстои да се оборудва и да се пусне в експлоатация. Денталната медицина е научно-приложна специалност. Тя е и медицина, и занаят, изкуство, психология, етика. Нейното развитие в голяма степен се влияе от научно-техническия прогрес, новите технологии и внедряването им в практиката и в образованието. Трудно изброими са всички направления и детайли на технологичния прогрес, но е сигурно, че денталната медицина става все по-престижна и приятна за практикуване професия, която носи видими положителни резултати, както за обществото, така и за лекарите по дентална медицина, които я практикуват заслужено с удовлетворение и гордост. Практическите умения и навици, които нашите студенти придобиват постепенно през 6-те години на обучение, живият контакт с реални пациенти, им дават възможност с увереност да започнат самостоятелна клинична практика веднага след дипломирането. Никакви съвременни и свърхосъвършенствени симулатори не могат да заменят живите пациенти, лекувани от нашите студенти. За да се реализирате като високо квалифицирани и уважавани лекари по дентална медицина, не е достатъчно да получавате високи оценки по време на следването. Всички ние, вашите преподаватели, ще ви окуражаваме да се възползвате пълноценно от нашите учебни програми, в които от първостепенно значение са важни акценти като съвременно клинично мислене, грижа за пациента, практически умения, вземане на клинични решения и професионално поведение. Българската школа съчетава добрите традиции и съвременните тенденции в европейското обучение по дентална медицина. Възпитаниците на факултет по дентална медицина София завършват висшето си образование с солидни теоретични знания и завидни практически умения, с обективни възможности за професионална реализация в Европа и света. Скъпи колеги първокурсници, убеден съм, че епидемичната и социална криза ще ни направи по-силни и по-единни, а престижът на нашата професия ще нараства многократно. Това ми дава увереност, спокойствие и оптимизъм. Пожелавам ви от сърце да сте здрави, сплутени и дразновени. На добър час!